Здравейте хора, аз съм Пепко, нов клип и аз се радвам, не знам за вас. Да, днес ще играем с един приятел, който в момента го няма. Да, той е чисто нов, също дори много по-нов от мене, нищо не знае. Да, ще се разходим, ще ходим до ситито, има в клипа, ще ходим и натам, обещах ви хора. Да ходим към The Forest. Да, отидохме там и вижте какво се случва. Бум! Вижте, така е по-лесно да тичаш. Да играеме на гоненица. Искаш ли? Искаш ли? И те са за там. Опа. И те са за... Ето тук има, виж. Да. И го вкарам вътре. Си готов. Я ми донеси едно такова. Там има едно червено. Донеси го точно за. Донеси го. И не... Сега напълно да си тръсна. Ела към мен. Давай. Не ги слагай. Ела при мен. Пускай. Минах ли си мисълта? Не, я ти стой тук, аз ще ти донеса такива. Направо да си събереме в двете ръце да има по нещо. Давай, събери. И ти в двете ръце. Намери две. Каквото си избереш и двете дори. Едно такова, ако искаш. Абе, брат. Чай, защото аз имам някаква... Истинето много ме дразни. Само взех. Не знам какво е... Как си бях. Не. Виж, чай да видя нещо. Това ти е мисията. Виж, имаш тук в Фореста да играеш още 2 рунда. Имаш да пипнеш. Да. Стой. И... Не. Виж. Това трябва... Глей сега. Стой тук, аз ще ти донеса. Стой тук. Не. Това не е твоето. Ето тук е твоето, виж. Ето, къде ти е името? Горила. Това е твоето. Това са ти мисиите. Сега стой тук, за да дойда с едни неща, за да ми помогнеш, за да си минеш мисията. Стой тук, чули? Не мърдай. Това направо. Фани го, ела. Вкарай го вътре. Странно. Добре, стой там. Сега идвам. Къде си, бе, човек? Добре, ето ме. Не, къде си, бе? Да. Къде си? Насала. Purple dot, das schafft ihr. Müssen wir da unten hängen? Aber Brat. Are you a little blue dot? So, du hast beide Hände, wenn du im Wasser bist. Така. Is everybody Така. scared of Сега вземи това, ела. Schmeiß Ела. dich da aufs Dach. И го вкарай вътре. Everybody run, okay? Да го вземеш и да се изтърваш. Go,
И ето, а не, help another monkey collect the bratya sprints. Значи, може би не е това. Сега идвам, стой тук. Ето, може би е вибратора. Абе, човек! Какво става, бе, бате? Какво става, бе? Пати забилата игра. I think he's here. He's here. Пати забилото чудо. Право си. Are they here? Оф. Are the lava monkeys in critters? We're in critters. Добре, ето това е за слагане. Exactly. Exactly. We're in Бате, пак го... critters. High five. Стой малко, ще много си изнервя. Mom, but I'm playing with monkeys. То вече няма и такова, браво, бе, брат. Person who eats squirrels like is neither favorite. I'm gonna be posh, okay? Ето, I'm gonna leave. Bye, Blue. това го сложи вътре. Bye. Би трябвало да е това. За тебе. No, shut. Абе, ето това е била моята мисия, бе, брат. Знаеш ли какво? Отиди и вземи едно такова, виж, едно такова и едно такова и го донеси тук. Hey, lava monkeys and critters. Come to critters. We'll give me Едно такова. Тук по покрива има, да. И от другата страна на покрива също има. Oh my god, bro. Добре, ела и да довършим клипа, вече да го свършваме. Само, ела, спускай ги тук. Не. Тук свършва клипа. Съжалявам, че е малко тънък. Не, дори малко повече, нали. Малко повече от предишния, защото предишния беше 4 минути, а новия може би е 10. Не съм го гледал. Да. Ами, хайде, до другия път. Ще се видим пак. Хайде, чао.